Сънувах, че от днес живея, усмихвах се на глас, се смея. Сънувах даже нашата свобода. Превърни нощта във вечност, да не настъпва ден отново, за да мога пак да съм с теб. Живота си ти, и що ме ден боли, начало или край настъпва с нас отново, с невиждащи очи, с пресъхнали сълзи. Не знам дали ще издържи в мен сърцето. Ако си звезда, ярко заблести и съня пътя озари, искам да ме водиш ти и тази нощ. Ако си звезда, истинска ли си, щом заспя, пак съня си ти. Остави за мен следа и тази нощ. Кумове, родители и гости, добре дошли в Дома на радостта. Днешният ден е празник за нас. Елена и Боян са заявили, че желаят да сключат граждански брак. Документите са редовни и бракът може да бъде сключен на законно основание. Уважаеми младоженци, до днес вие вървяхте по различни пътеки. Вашата любов след тези пътеки в една. По белият път на щастието дойдохте, за да вървите ръка за ръка, рамо до рамо през целия си живот. Изпълнени с вяра и надежда един към друг, вие прекрачихте този праг, за да потвърдите взаимната си любов и нежност, съкровеното си желание да създадете семейство. За да бъде сключен вашият брачен съюз, е необходимо пред мен, като длъжностно лице по гражданското състояние, пред вашите кумове, родители и гости, устно и писмено да потвърдите вашето съгласие. Вие, Елена Младенова Янкова, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Боян Юлиянов Христов? Да. Боян Юлиянов Христов, готов ли сте да поемете отговорността и да създадете едно семейство с Елена Младенова Янкова,
Кумовете, убедени ли сте, че младоженците се познават достатъчно добре и по собствена воля ще стъпят в този брачен съюз? Пръстенът е знак за съюза, който се сключва между вас. Отпечатък за вярност и преданост на мъжа към жената и на жената към мъжа. Както е безкрайен овалът на тези пръстени, така безкрайен да бъде и вашият стремеж един към друг. Носете ги с много обич. Отпийте глътка от виното и на всяка годишнина от този ден си спомняйте с радост мига, в който си подадохте ръце. Нека любовта ви никога да не увяхва, нека никога не остареете един за друг. И нека първата ви брачна целувка бъде тук. На здраве! Уважаеми младоженци, от днес нататък пред държавата и обществото, в качеството си на длъжностно лице по гражданското състояние, ви обявявам за семейство, законни съпруг и съпруга. Уважаеми родители, честита ви радост! До днес щастието на вашите деца беше само ваша грижа. Бъдете и занапред близо до тях. Предайте им своят богат житейски опит и мъдрост, за да изградят едно здраво и щастливо семейство. Уважаеми кумове, чест е да бъдеш поканен за кум при изключването на граждански брак. Бъдете здрави и станете свидетели на още много радостни мигове в живота на младото семейство. И тъй, като по стар обичай, запазителка на семейното огнище се е считала съпругата, документите от сключеният граждански брак предавам на вас, госпожо Христова, с пожелание и молба да ги пазите, а заедно с тях да запазите любовта и нежността във вашето семейство. Браво!
мъки съм видял, но очите твои още ме изгарят. И прокинам дните си, и изпих парите си. Молех се и учех се как да те забравя. Много скитах по света, много мъки съм видял, но очите твои още ме изганят. И проклинам дните си, и изпих парите си. Молех се и учех се как да те забравя.